Ейко, шалом, шалом от Русе. В парка с едни красиви фонтани. Искаме да се включим, да покажем. С Къпия сме в Русе да покажем красивите фонтани в Русе. Шалом, шалом. Имахме благословенно време в семинар с много Божии служители, с които бяхме в общение, в споделяне и преломяване на хляба на живота, в поучение, в споделяне и на трапезата Господна. Амен. Алилуя, святи Боже, хваля Те за милостта Твоя. Алилуя, Ти си моя пастир, Адонай. Алилуя, алилуя, святи Боже, хваля Те за милостта Твоя. Йешуа, Ти си Бог на моето сърце. Хваля Те, Адонай. Йешуа, за милостта Твоя. Алелуя, хваля Тебе, Адонай, за милостта Твоя. Алелуя, алелуя, хваля Те за любовта Твоя. Хваля Те за милостта Ти, Господи. Хваля Тебе, Адонай. Алелуя, хваля Тебе, Адонай. Алелуя. Красиви фонтани в един благословен град в България, Русе. Алелуя. Шалам, шалам. Шалам, шалам. Махай. Наживо сме. Алелуя. Алелуя, хвалим Те, Адонай, за Твоята милост, Боже, за Твоята любов. Ти си Бог Аврамов, Исаков и Яково. Хвалим Тебе, Боже, за милостта Твоя, за любовта Твоя. Йешуа, хвалим Те сега, тази вечер. Алелуя! Благословен си Ти, Господи Боже наш. Благословено е Твоето свято име. Красиви фонтани в град Русе. Алелуя! Шалом, шалом. Шалом, шалом. Алелуя! Алелуя! Шалом, шалом.